Има два такова, два отбора ли? Два отбора. Всеки звъни на пожар, че няма хора. Няма хора и аз за това. Но си ба малко. Ние се събрахме за маса. Маса и аз се претех. Защото оговорка се направих оговорка да играя, па после да не ходя да гледам. Милен! Ще го гледам. Браво, бе! Браво, бе! Руди застанал си на много неподходящо място, не мога да снема гол. Извинявам, втори път. Не, трети път. Според камерата резултатът е 0-0. Ти си при Сашо Диков, децата изволни. Върни Павка Шива сега. Бързо елементарно. Чай час. Ти пи ми вода. Браво. Ето ти пи ми вода. Там е широ. Там при... Чай час гледам, ама не гледам през камерата. Как се води? Браво, Жоре. Ето имаме едно положение.